За мен е чест да представя най-новото попълнение в отбора на господарите, Ненчо Балабанов. Браво! За мен пък е чест да ме представи доайенът на това уникално предаване, Мали Кръстев! Изчеткахме се, полигавихме се, все време да се работи. След малко ще те запознае с уния трите скумри, адреналинките. Кои? Е, тия не си мият краката в епроветки. О, Боже, аз вече се запознах с тях, Малинко. Даже сме ти подготвили заедно изненада. На мен! На тебе, да. Но първо, новините. И така, днес Росен Плевнелиев пристигна на посещение в Бразилия. Негов домакин е президентката Дилма Русев. Гледай как чак на другия край на света отидоха да се видят двама президенти от Гоце Делчев и от Габрова. Еми така. Германското, благодаря ви! Германското седмично списание Шпигел публикува статия за Делян Пеевски с заглавие «Айсбергът на корупцията». Винаги съм знал, че тези германци са страшни манипулатори и интриганти. Я. Един млад успял мъж да има България, а те да го изкарат с ледено сърце. Бе, срам, бе! Немска му работа! Вчера премиерът Борисов стана дядо. Да му е честито внучето на име Бойко. Благодаря. Благодаря ти, благодаря ти на вас. Благодаря ти, Малинко, ти си пече половина. Обаче, ако ми кажеш още веднъж, дядо, ще те опръскам зад врата. Това вече си е чиста шизофрения. Говори се, Малинко, че сутринта сестрите в майчин дом едва удържали щастливия дядо да не пререже лично пъпната връв на новороденец. Стига, бе! Да, бе! Да, бе!